돈의 얘기가 시점에서 멋있다는 말이 Сега и мизия показва, че в този народ има много голям потенциал и именно тези млади хора, това е бъдещето на тази държава и аз съм спокоен, че България ще има след като има такива млади хора. Цялото и народно. Кои са останалите теми в програма днес на 4 август? Символичен протест започват служителите в следствените арести и затворите, съобщиха от синдикалната им организация. От днес на униформите си Thank you.